говорихме. Каин като образ, свързан с темата за греха и за смъртта. Така. От друга страна са природните образи, които казахме, както казах, са двойници на човека. И тук вече може пак в съвсем синтезиран вид да се видят там образите на враната, трите врани, и от друга страна враната, гарвана и свраката, като ключови образи. Дали ще са черните мисли, които се загнезват в човешкото съзнание, могат да бъдат прогонени оттам. Оттам враните, кацнали на дървото, които съответно не политат и не се свързва с тази динамика на живота. Така, и отново обричат човешките пориви на неуспех, заради тези черни мисли, които така, като препятствие пред поривите на човека. От друга страна, хлебарката като ключов образ, ако човек е представен чрез идеята за тленното, крехкото, хлебарките са устойчивите образи, които могат да оцелеят. От една страна се свързват с тази идея за устойчивостта, като творение на дявола, и от друга страна може в този идеологически контекст. Тук може да се направи паралел с пиесата на Радичков "Образ и подобие", която всъщност е била цензурирана и именно чрез образа на хлебарките, които четат написаното за хлебарките, се представя точно тази идея за доносите или тези, които като сянка следят словото на човека. Не съм виждала, не съм гледала. Така че, тук пак различните четения на текста. Специално тук "Сивия вълк, черното куче". Тук може да открием пак тази идея за метаморфозите, превращенията и тази идея за човека, който се превръща в хищник, в вълк. Тези две лапландски легенди, които се разказват и които представят този мотив за превръщането на човека в хищник и открояват отново тази идея за агресивната природа на човека.